Преди дни МТЕЛ представи своята нова корпоративна идентичност и ето, че днес излизаме с първото си предложение към клиентите – пакет от услуги повече за теб. Това е нашата първа заявка за това, че продължаваме да сме повече от мобилен оператор и предлагаме цялостни телеком решения. Офертите са комбинирани и са насочени както към частните клиенти, така и към малкия бизнес. От понеделник нашите клиенти ще бъдат приятно изненадани от специалните ни пакетни предложения повече за теб. За пръв път с тези пакети абонатите ни ще получат не само 3 услуги – домашен интернет, цифрова телевизия и мобилна тарифа, но и устройство по избор, свързано с използването на една от тях – лаптоп, телевизор или смартфон. Пакета повече за теб ще се предлага в 3 разновидности, в зависимост от броя телевизионни канали, скоростта на оптичния интернет и вида мобилен план. Пакета, който смятаме, че ще предизвика най-голям интерес на пазара, ще включва оптичен интернет със скорост 50 мегабита в секунда, цифрова телевизия с над 40 програми, мобилен план, включващ 100 национални и международни минути и най-атрактивната част – устройство по избор, като клиентите ще могат да избират между едно от следните 3 устройства: смартфон Sony Ericsson Xperia ARC-S, 15-инчов лаптоп HP или 32-инчов Full HD телевизор Toshiba. И всичко това само за 29 лева и 90 стотинки на месец. За клиентите ни с по-високо потребление ще предложим още 2 допълнителни пакета. Срещу цена от 59,90 на месец са комбинирани светкавичен интернет със скорост 50 мегабита в секунда, над 110 телевизионни програми и мобилен план с 400 национални и международни минути. Най-големият пакет е на цена от 99,90 и включва интернет със скорост 100 мегабита в секунда, над 160 телевизионни програми и мобилен план с 1000 включени минути за национални и международни разговори. Устройствата по избор, включени в тези 2 оферти, са същите, както при първият пакет. От 3 пакета могат да се възползват както настоящи клиенти на МТЕЛ, така и потребители на останалите оператори в страната. Our aim at MTEL is to provide best-in-class customer experience on all the screens a customer can have. Therefore, we included in our offer a TV set, a laptop and a smartphone. And due to the fact that we want to provide best-in-class customer experience, we've been choosing only premium A-branded devices. The TV set is from Toshiba, a 32-inch TV set. 32-inch is approximately 81 centimeters, so a quite large TV set, and has a full HD resolution. The laptop is an HP 655 with dual-core processor, and the smartphone is from Sony Ericsson. It's a Sony Ericsson ARC-S, powered by Android operating system, 8 megapixel camera, 4.3-inch screen. So 3 compelling devices for a compelling product. И този път МТЕЛ има оферта за бизнеса. Especially for small and medium-sized enterprises, we offer a dual play bundle which contains business internet and mobile voice. The business bundle contains 500 free voice minutes towards all networks in Bulgaria. Additionally, the customer calls for 0 leva after the bundle minutes have been used up to 5 million MTEL customers. The business internet, which is included, has a downlink speed of 50 megabit per second, same speed for upload, free antivirus and a free mailbox. So we do believe that with this bundle, which is usually has a value of 61 leva 80, we apply a discount of 35% and the customer pays only $39.90 monthly for the entire contract period. So we do believe that in combination with the compelling devices, this is currently the best bundle proposition provided on the Bulgarian market. Повече информация ще получите в магазините ни, от колегите ни на Звезда 88 или в електронната ни страница.